Здравейте, по БНТ 2 започва предаването Знание БГ от студиото в Пловдив. Ето темите днес. Иновации и дигитализация на учебния процес през новата учебна година в Пловдив. Модерна техника при обучението в Техническия университет. Преди Европейския ден на спорта в училище, проблемите върху които се акцентира. Изложба на фотографското изкуство на братята Манаки в Музейния център за съвременна история в Пловдив. В рубриката «Как да четем» Робинзон Крузо на Даниел Дефо. В средото сме с заместник-кмета на Пловдив, с асесор образование Стефан Стоянов. Здравейте! Добро утро! Как стартира учебната година? Вече седмица. И със сигурност тази година няма да е от най-обичайните. Ще трябва да спазваме много нови правила. Но с оглед цялата ситуация и повече от 7 месеца затворени училища, мисля, че стартира много добре. Духа на първи учебен ден е запазен и виждам много усмихнати най-вече деца. Независимо от разделените потоци се запази духа. Независимо от това, все пак училищата работят. Мястото на децата е в училище, заедно с техните учители и техните съученици. И независимо от правилата, трябва да се борим за това. Разбирам, че сте за присъствената форма. Повече, отколкото за дистанционната. По-скоро да. Все пак основната задача на училището е да работи и да работи с деца. Какви иновации има вътре и как организираме, тема на друг разговор, но социалният живот, който има в училище и това, което дава на този социален живот и цялата система на децата е много важен, а и все пак и родителите трябва да ходят и на работа. Което да, успяха ли всички училища се справят с новите изисквания, противоепидемичните мерки? Като цяло да. Всяко училище, всяка детска градина има свои индивидуални планове, как да разделя потоците, как да не събира много деца на едно място. Доколкото това е възможно, разбира се. Но всеки пак и първоначалния уплах от пандемията, от пролетта, от мина като че ли, хората вече са с нагласа, че тази ситуация ще продължи още известно време. Най-вероятно през цялата учебна година и просто трябва да бъдем по-предпазливи, но да продължим нормалния начин на живот, доколкото това е възможно. Пред месец всички бяхме изненадени, но сега по училищата имат ли планове за действие, ако отново се наложи изолация, ако отново бъдат затворени? Доколкото в момента имаме информация, нагласата е, че ако има рязко повишаване на заболелите в дадено учебно заведение, ще се мисли за локални действия. Тоест, едва ли ще видим отново масово затваряне на училища, на офиси, на градове и така. Но никой не знае. Истината, че никой не знае. Всички казват, че пандемията беше тест. Тести за училищата. Пловдивските училища, които с вас сме си говорили, че Пловдив е лидер на дистанционно, на дигитализирането на образователния процес, на модернизацията. Успяхме ли да запазим тази титла? Училищата издържаха ли този тест? И така е. Пловдивските училища пета година работят в посока дигитализиране на учебния процес и модернизирането, което е най-важно. Да. И мога да кажа, че така, един голям брой пловдивски училища са лидери в национален мащаб. Общо взето, проучванията, които направихме по време на дистанционното обучение, показах, че между 50 и 55% от пловдивските училища активно провеждаха дистанционно обучение. Средният процент за страната е около 10. Тук остана едно объркване в обществото, че дистанционно обучение е видеоконферентен разговор между учителя и неговия клас. Между 40 и 45 минути, колкото е един нормален час. Успяха ли вече да направят това не е вярно. Тази разлика, защото наистина обучението през Zoom, през Skype, онлайн не е дистанционно обучение, не е дигитализиране. Разбира се. Смисъл е да имаме електронни ресурси, учебниците да са качени в платформи, задачите да идват по имейл. Затова се изискват известни усилия, т.е. децата да имат имейли с домейна на училището, да са обучени най-вече учителите. Ние ползваме двете големи бизнес платформи на Google и на Microsoft, които са безплатни за образование. Те станаха доста популярни по време на пандемията. И години наред сме обучили стотици учители, така че затова имаме известно предимство. Сега помагаме на останалите общини да репликират нашите програми и да подкрепят своите системи. Смятаме, че повечето от дисциплините пловдивските училища учители са се справили по време на дистанционното обучение. След малко ще разговаряме за Европейския ден на спорта в училище. По отношение на физическото възпитание обаче, какво се случи по време на пандемията, на изолацията? Справиха ли се училищата? Той е предмет като всички останали. Тоест, да, но имаме, е по-особен. Имаме достатъчно...
по природни науки трябва да имаме лаборатории, по физическо трябва да имаме място, къде да спортуваме. Но, ако имаме качествения ресурс да правим упражнения, можем да ги правим и в хола едната част, или пред блока, или в градинката наблизо. Но случи ли се това? Общо взето се случи. Където имаше подготовка и желание от страна на учителите, се случва, както с всеки един друг предмет. Следващите месеци ще бъдат топли специално в Пловдив и децата ще могат да спортуват повече навън, което правиха и цяло лято. След това зимните месеци ще видим каква е ситуацията. Надявам се да имаме възможност да имаме пълноценна учебна година и децата да са в училище. Може би трябва да се мисли за повече дигитални ресурси, свързани с физическото възпитание по някакъв начин. Това зависи вече от самата екосистема, от самите учители, от самата общност от учители. Едно е да имаме платформи, които да използваме, друго е да имаме съдържание на тези платформи, понеже технологията е само инструмент. Но точно така. За да има съдържание на тези платформи, трябва да работим всички заедно и затова тук правим, опитваме се да правим обединение между училищата и учителите по предмети, така че да имаме повече дигитален ресурс. Имаме доста голям напредък. Тази година имаме почти цял випуск в езикова гимназия Иван Вазов, който минава направо към едно към едно. Тоест нямаме учебници и тетрадки. Няма да е както сега една паралелка, само с която се хвалихме. Да. Сега ще е цял випуск. Какви са другите новости? Разбрах, че има Монтесори паралелка първи клас, открита в Свети Седмочисленици в Тракия. Какви са другите новости? Това не е друга от важните програми. Тя не е толкова свързана с дигитализацията. По-скоро нов тип педагогика за българската система, където даваме шанс на преподавателите и на родителите да погледнат от друг ъгъл към образователната система. Две нови училища всъщност започнаха да използват и Монтесори педагогика в училище. И имаме вече 4 публични училища, т.е. 4 общински училища, които работят пилотно и по тази програма. И общността става доста голяма. Вече 7 детски градини, 2 ясли и над 1200 деца в различни възрастови групи по Монтесори програма. По отношение на модернизацията, на иновациите, на дигитализацията, какво предстои и по училище? Тази година инвестирахме близо 300 000 в проектобазирани програми към училищата. Огромна част от проектите, които получихме, бяха свързани с дистанционното обучение. Проектори, индивидуални лаптопи, ресурси за дистанционно обучение. Понеже всъщност, ако има нещо хубаво от цялата работа, това е, че се осъзна нуждата от спешно модернизиране на българската класна стая, на българското училище. Тоест, достатъчно дигитални ресурси, които да могат да се ползват и при такива ситуации, но не само. Всъщност, и необходимостта от устройства, защото с вас сме си говорили за социалното неравенство всъщност. Но в момента можем да си ползваме личен телефон, реално. Министерството на образованието пусне доста програми, така че мисля, че ще догоним липсата на индивидуални устройства следващите 2 години. Но много по-важно е всъщност децата да са много по-активен играч в целия обучителен процес. Те да правят проектите, те да дават идеите, те да водят, лека по лека фронталното преподаване да отстъпи, т.е. класическата форма и да минем към проектобазирано обучение. Но все пак учителя остава водеща фигура в тази посока. Ще има ли още обучение на учители? Въпросът е да няма монолози, понеже това е очевидно не върши. Учители ще обучават ли още да работят? Продължаваме. Има ли интерес от тяхна страна всъщност? Това, което се случи по време на дистанционното обучение, е, че примерно виртуалните класни стаи се увеличиха 4 пъти. Т.е. от около 2000 преди да почне пандемията, първите 3 седмици, 4 станаха над 8000. Т.е. изведнъж, принудени от ситуацията, колегите трябваше да започнат да използват ресурсите, които имат. С ползването на акаунти персонални също по същия начин. Т.е. в момента вече имаме доказателство, че има смисъл да положим усилия в тази посока и затова ние ще хвърлим още и общински средства и усилия за обучение на преподаватели. Добре, благодаря ви и успех. Благодаря на вас. И сега към модернизацията на обучението в висшите учебни заведения. Как да се подобри сигурността на високите инженерни конструкции и летящите апарати? На това ще се обучават с нова модерна техника студентите от Техническия университет в Пловдив. Изпитателната им лаборатория вече има специализирано оборудване. Репортаж на стажант-репортера Нинелина Инджова и оператор Антон Марчев.
От години декана доцент Християн Панайотов се надява лабораторията на факултета по машиностроене и уредостроене да се здобие с ново оборудване, служещо за визуализация и измерване на въздушни завихрения. За момента апаратурата се ползва за проверка на ефективността на конструираните от студентите дронове. Тази система ни позволява да надникнем в самото течение. С нея можем да визуализираме начина, по който се оптичат телата и да измерим във всяка една точка от областта, която измерваме, какви са параметрите на въздушното течение. Системата има много широко приложение извън издръжливостта на летателните апарати. Тя спомага да се измерват визуално въздушните течения и завихрения при изграждането на високи сгради, ветрогенератори, соларни паркове, виадукти. Може да се ползва и при подобряване аеродинамиката на автомобили, охлаждането или затоплянето на помещения. Тя е мобилна, може да се измерят и реални процеси в природата. Тя е лесно преносима, побира се в 2-3 куфара, т.е. ние по всяко време можем да я разположим в походно положение и тя да бъде доставена на мястото, на което има нужда да се измери някакъв процес. В технологията се ползват най-съвременните компютърни методи за анализ, което се очаква да привлече много студенти в сложната наука на аеродинамиката, надяват се от факултета. Европейският ден на спорта в училище ще бъде отбелязан в петък, 25 септември. Как се включва България, конкретно Пловдив, в инициативата, доколко е важна за децата физическата активност и как тя може да бъде насърчена в училищна среда? За това ще разговаряме с Ласка Ненова от БГ Бъди активен. Здравейте! Здравейте! Оказва се, че пловдивските училища бяха подготвени да реагират по време на пандемията с дистанционното обучение, но ми се иска от вас да чуем каква е оценката ви за тяхната готовност и реакция по отношение на физическото възпитание. Чухте заместник мета какво коментира? Да, чух господин Стоянов и бих потвърдила, че наистина училищата имаха интерес да предложат и часа по физическо за своите ученици. Разбира се, това е една съвсем нова инициатива, която ние от сдружението успяхме да им предоставим като услуга и като помощ към тях, защото нали, един час по физическо да се проведе дигитално не е лесно. Те имаха интерес. Предоставихте дигитални ресурси, видеоклипове направихте. Не само видеоклипове, ние направихме редица от възможни тренировъчни сесии, подходящи за изпълнение в домашна обстановка и в същото време ние им предоставихме и часове на живо, които техните ученици могат да използват. Разбира се, това не беше само за Пловдив, това беше за цяла България. Какъв и в същото, беше интереса? Изключително огромен. Ние имахме по 12 000 гледания на живите предавания. Когато пускахме тренировките, учители и училища от различни части от страната се обаждаха и казаха кога идва второто видео, кога идва третото видео. Тоест имаше истински интерес към това, което ние им предоставяме. И в същото време ние разнообразихме. Ние поканихме професионални учители по физическо възпитание и професионални треньори, примерно по йога. Тоест представихме една много интересна програма за децата, родителите и учителите. Никой не знае сега дали отново няма да затворят врати училище. Как да се подготвят? Какво как ще да ги посъветвате? По отношение на физическото възпитание говорим. Аз бих казала да отстъпим за малко от физическото възпитание и моят съвет би бил да мислим повече за физическата активност като цяло. Защото и кмета Стоянов каза, сега са топлите месеци, децата продължават да играят, продължават да ходят пеша на училище, но когато стане студено, какво правим? И всичкото натрупването за децата са необходими 60 минути физическа активност на ден и тя може да бъде натрупана в рамките на деня. Те могат да ходят пеша на училище, могат да се връщат пеша и в същото време в къщи с родители да правят спорт. Включваме и родителите, те не са изолирани. Не, в ползите на физическата култура излизат извън физическото Какви възпитание са в училище. За децата специално? То не е само за децата. За децата специално, особено Питам, сега ще преди започна години на часа с по физическо се гледаше като на свободен час. За съжаление, това е един от големите проблеми, които ние се сблъскваме. На първо място с COVID. Последните изследвания показват, че децата и младежите, също колкото възрастните, имат чувство за тревожно, свързано с ситуацията, която ние сме в момента. Ние говорим за добро ментално здраве. Много подценявана е ролята на физическата активност и спорта за доброто ментално здраве. С добро ментално здраве тези деца имат по-добро поведение, по-добри успехи в училище и това е нещо, което ние се опитваме да направим с Ден на спорта в училище, да кажем какви са ползите
на редовна физическа активност за децата, родителите и училищата. Какви са обаче пък основните проблеми на спорта в училище? Лоша база, преподаватели... Ти не остави нищо за мен. Един от основните проблеми е базата. Ние работим с над 400 училища в България. В България има над 2000 училища. Голяма част, една трета от училищата в България нямат база. Нямат модерни бази за спорт и физическа активност. Сега в февруари месец от Министерството на младежта и спорта съобщиха, че ще инвестират определена сума пари, но това е само за 50 училища за модерни бази. Част от училищата, с които ние работим, в малките населени места, те нямат нищо. Те имат дърва и брадва, които секат, за да се отоплят, и това е физическата активност. Това е един от големите проблеми. Другия голям проблем е наистина устарялата, програма, защото физическото се възприема като предмет. Тоест ние учим как да играем волейбол, баскетбол, да. А за мен часът по физическо и е 2 часа. Часът по физическо трябва да е 5 часа. Той трябва да залага, основната цел трябва да е да накара децата да обичат да спортуват и да бъдат активни, и оттам нататък да надграждаме теория. За мен това са двата основни проблема. Един трети проблем е, че физическото не е равномерно разпределено в интересите на родителите, които смятат, че трябва да има повече внимание на математика, литература, а всъщност ако децата са физически активни, те подобряват своите когнитивни умения и подобряват резултатите в училище. А каква е целта на Европейския ден на спорта в училище, който предстои сега в петък, 25 септември? Целта ни е да отпразнуваме спорта, да отпразнуваме физическата активност. Много хора казват, ма това е един ден. Не, това е целогодишна кампания, която ние провеждаме с училищата, и целта е ние да отпразнуваме и да накараме децата да се чувстват щастливи, да им предоставим варианти за физическа активност. Различна. В същото време ние работим с училищата и с учителите и с директорите, да им покажем, че има и други варианти. Търсите дълготраен ефект, не абсолютно. Само акцент в конкретния... Не, за нас никога не е било важно в събитието. Ден? Какво се случва в един такъв ден? Обикновено или тази година? Нехайте тази година, да кажем, че тя е по-особена. Обикновено ние даваме свобода на училищата и на учителите, те да организират своя спортен празник, като нашата молба е те да включат и учениците, защото е много важно те да са включени. Всякакъв вид активности, различни от традиционната програма, може да е йога, може да е стрелба с лък, може да е всичко, което те биха направили с партньорства с спортни клубове в техния град. Също така ние добавяме учебни елементи. Спорта може да бъде и образование. Тази година всъщност мисля, че опазване на околната среда добавяте. От и една интересна година, песнопойка, да. Сте подготвили. Сега зрителите ще я видят. Да, от миналата година започнахме да работим и с, пак казвам, спорта и инструмент за образование. Ние въвеждаме в България от 2013 година един термин образование чрез спорт. И за нас е много важно да покажем, че не е физическото възпитание и всичко друго, а те са обединени. И с песнопойката, това са едни еко-песни, ето, с които... Ето, в момента песнопойката. Да, отново по един много весел начин ние искаме да дадем на начален клас ученици идеи как те могат да бъдат по-отговорни към средата и да рециклират вкъщи. Има ли интерес от страна на училищата в България да се включат в този европейски ден? Да, много. Имаме над 400 училища, с които работим. Миналата година имахме над 95 000 ученици. Изключвам учителите, родителите и спортните клубове. Вече бройката е над 130 000 участника. Има. Тази година ние бяхме се притеснили, че може би няма да има интерес, но до момента вече имаме около 200 училища регистрирани в Деня на спорта. Добре, благодаря ви и успех. Благодаря. И сега към още нещо любопитно. Над 50 снимки на братята Янаки и Милтон Манаки, един от най-значимите представители на фотографското изкуство, показва в изложба Музейния център за съвременна история в Пловдив. Експозицията е озаглавена Манаки – история в снимки. Представените в нея негативи са подредени хронологично. Репортаж на стажант-репортера Ниналина Енджова и оператора Стоян Станчев. Фотографиите са от началото на 20 век. Уредниците в музейния център ги определят като прозорец към Пловдив, към българското население в Македония по онова време и към Първата световна война въобще. Емблематични са всички тези няколко цикъла, които представя изложбата. За мен също много интересни са снимките от Битоля,
братята Манаки са успели да заснемат войници, офицери от всички тези войски, които показват един общо общен образ на воюващите по време на тези 4 години на Първата световна война. Братята Манаки разкриват много непознати детайли. За широката публика те са подбрани от куратора на изложбата, професор Робърт Янкуловски. Това са най-титулованите, най-известни фотографии в миналото. Показват, че в крайна сметка това, което те са творили, е част от това, което наричаме фотографско изкуство. Експозицията може да бъде видяна до края на годината в Музейния център за съвременна история в Пловдив. В рубриката «Как да четем» гостува Младен Вашки. Здравейте! Здравейте! Избрахте Робинзон Крузо на Даниел Дефо. Да. Аз лично се учудих, защото мисля, че няма човек, който не е чел тази книга. А пък аз твърда, че не са е чели. Така ли? Защо? Да, да, да. Защо? Ами по много причини. Избрах я поради нещо такова. Тя беше включена в учебните програми и 2016 година изхвърлиха тази книга от учебните програми. Много мощно, така с голямо съгласие. Тоест, това е проблем. Да. Като имам предвид, че на български език тя се появи в превод от оригинала си 1989 година, това ще рече, че до този момент българите са чели адаптации, други неща, но не и книгата. Затова казвам, че не е чели. Дали има разлики в преводите? О, има. В историята има ли разлика? По различен начин ли е превеждано? То не е въпрос само в историята. Това е работа. И освен това, тя при нас битува като под представата за детско-приключенско четиво. Е, всички сме я чели така. Ясно. Ама това е неверно. Това е проблем. Е? И така. Значи, много просто. Европейската култура има няколко мита. Те са създадени от литературата. Един изказва Дон Кихот. Значи, това е мита за онова нещо, къде се намира човека между неговите представи и действителния свят. Другият голям мит – Хамлет, нерешителният човек. Другият голям мит – Фауст, вечно търсещият човек. Е, между тези митове се намира и Робинзон Крузо. Кой е той? И тогава ще кажеш, кой е той мит? Ами това е мита за модерния буржуазен човек. И понеже ние продължаваме да живеем в този период, в който наричаме модерност, буржуазна модерност, това означава, че този модел, който е вътре в книгата, е актуален до ден днешен. И веднага ще видим как, примерно, ако ние можем да го погледнем така, ще разберем къде се намираме. Веднага ще кажа. Има една статия на Ян Кот, която ние публикувахме в списание страница 2010 година. Интерпретацията на тази книга е «Раждането на капитализма на пустинен остров». Ние всички знаем от изследванията на Макс Вебер, който казва раждането на капитализма от духа на протестантството. Всъщност този роман прави точно това. Той показва от духа на протестантството как се става модерен, буржуазен човек. А направен е много, много майсторски е направен. И ще кажа защо много майсторски. Защото по времето, когато Дефо пише този роман, високата литература е литература риторическа, сложна, с едни витиевати неща. Сега в момента, в който той избира цялата тази история да бъде разказана от един по-така простоват човек, нали се досещаме, че моментално езика на романа става друг. Той прави революция, така ли? Естествено. Той прави разбираем език, много майсторски, впрочем, изключително майсторски, който прави книгата широко читаема. За това ли успеха още в самото начало? Естествено. Тя веднага претърпява няколко препечатки тази книга. Естествено. Ама той е така. Той е въпрос на очакване. Какво очакване има в публиката? Ако, примерно, в България сега в момента се направи един много, как да кажа, вестникарски роман, да е жълт като вестник и да е пълен с афоризми, моментално ще щупи рекордите. Имаме примери. Въпрос на очакване. Давате рецепта за успех. Не, точно тази не искам да давам. Но този роман е велик точно с това. Значи, успяла е да намери Даниел Дефо от една страна една философска конструкция. Значи, много простичко. Защо, примерно, съдбата му изпраща Петкан? Що не му изпраща една жена? Любопитен въпрос. Защо? Защото този роман не е роман за семейството.
Той икономически роман. На него му трябва човек, който в един определен етап от това, което наричаме история на човечеството, ще ни покаже робовладелския строй, а след това ще ни покаже колонизаторската политика. Защото всъщност в тази малка матричка, когато един човек, идваш от социума, попада сред природата, е показан цялото развитие на човечеството. А къде той, какво става? Излиза от водата и влиза в една пещера. Пак след това, какво прави? Почва да ловува, естествено. Ама като започва вече да няма много лов, тогава се сеща да почне да отглежда животни. Когато вече е станал и занаятчия, гранчар, да, направил, тогава какво следва? Следва робовладелството. Оп, идва Петкан. А като минава известно време, следва колонизаторството. Оп, идват онези бунтовници. Той им вика, ще останете тук, няма да ви избиваме, нали? Но ще ви доведем жени, тук ще направите цивилизация. И той става губернатор по естествен начин. И сега да си представим следното нещо. Значи, това е началото на 18 век. Началото на 18 век хората изключително вярват в това, че краля е пълномощник на Бога. Църквата. Този роман какво казва? Няма такова нещо. Момчета, сващайте се сами да се оправите. Сами. Ето, аз сам направих света. И какво казва още? В изключително добър баланс с природата и естеството. В баланс. Значи, ако зелените, вместо само да правят много големи табели за разни работи, ми да се насочат при сей такива неща да показват на младите хора. Каква е природата? Смисъл и съвременно може да бъде честен роман. Естествено. Добре, интересен. Как се отнася природата към Робинзон Крузо? Да не би да го гали. Не, като природа се отнася. Как се отнася той към нея? Много внимателно. Използва всичко това, което тя му предлага. Тоест, той показва, когато тя го изправи на изпитание, че има сили и воля да се справи с това. Е, това е развитие. Добре, аз ви благодаря, да се надяваме, че успяхте да провокирате нашите зрители. Някои от тях наистина ще посегнат отново към Робинзон Крузо, но не вече като приключенски роман, а ще го прочетат наистина по един нов и по-любопитен начин. Благодаря ви за този разговор. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ 2.